Здравей, прекрасна душа! Добре дошъл в това видео за водена медитация. Преди да започнем медитацията, искам да осъзнаеш нещо. Парите нито са добри, нито са лоши. Ти си тази, която контролира какво ще се случва с тях. Колкото повече пари имаш, толкова повече усилваш качествата и личността, която си. Парите са комфорт, парите са прекрасен източник, от който можеш да черпиш и да помагаш на хората. Искам да разбереш, че заслужаваш да живееш добър живот, изпълнен с толкова пари, колкото желаеш. Не е лошо да искаш пари. Парите са пътя към комфортен и лесен живот. Живот, който ние като хора натурално желаем и заслужаваме. Комфорт е в нашата човешка натура. Искам да осъзнаеш, че ние сами създаваме нашата реалност. Ако промениш начина си на мислене, можеш да промениш живота си. Когато изискваш и повярваш, че ти заслужаваш комфорт и изобилие, ще започнеш да ги привличаш. Заслужаваш да си способна да си позволиш всичко, което желаеш. Заслужаваш да бъдеш финансово свободна. Бъди благодарна за всички пъти, в които парите са ти помагали в живота. Дори нямаше да можеш да слушаш тази медитация, ако не бяха парите. Всичко около нас е пари. Възглавницата, на която спиш, храната, която ядеш, дори чашата вода, която пиеш. Всичко е пари. Имаме нужда от пари, за да оцелеем. Да имаш пари е нещо прекрасно. Слушай тази медитация в продължение на 30 дни и виж как живота и начинът ти на мислене спрямо парите се променят. Нека да започваме. Сега искам да си затвориш очите и да легнеш в удобна поза за теб. Успокой челюстта си, успокой раменете си. Леко разтърси краката и ръцете си. И докато ги разтърсваш, искам да си представиш, че се освобождаваш от цялото напрежение. И искам да се увериш, че си напълно отпусната и релаксирана. Освободи се от всички лимитиращи вярвания, които имаш за парите. Искам да направиш 3 дълбоки вдишвания. И когато издишаш, искам да познеш всичко, което те натоварва. Нека да го направим заедно. Вдишваме дълбоко и издишваме. Пускаме. Освобождаваме се. Отново вдишваме дълбоко и издишваме.
Сега искам да си визуализираш себе си и как потъваш дълбоко и още по-дълбоко под повърхността. Сега си представи чакрата на сърцето ти, как се отваря с изкряща бяла светлина. Искам наистина да усетиш как тази светлина извира от сърцето ти. Искам да си представиш как тази изкряща бяла светлина блести от чакрата на сърцето ти. Чувстваш се благодарна. Чувстваш се благословена. Когато си абсолютно релаксирана и освободена, си готова да приемеш цялото изобилие в живота си. Сега искам да повтаряш всяко едно утвърждение след мен. Заслужавам да имам парите, които желая. Заслужавам да имам парите, които желая. Заслужавам да живея комфортен живот. Заслужавам да живея комфортен живот. Заслужавам да получа всичко, което желая. Заслужавам да получа всичко, което желая. Заслужавам луксозен начин на живота. Заслужавам луксозен начин на живота. Заслужавам финансово изобилие. Заслужавам финансово изобилие. Да бъда финансово независима е мое човешко право. Да бъда финансово независима е мое човешко право. Сега искам дълбоко да вдишаш и да издишаш. Сега, когато знаеш, че заслужаваш цялото изобилие, което желаеш, искам наистина да го почувстваш и да си отворена да получаваш. Тези утвърждения вече са твоята нова реалност. Искам да повтаряш след мен. Аз съм магнит за пари. Парите ме обичат. Парите са обсебени от мен. Винаги се стремя към финансова независимост.
Парите идват при мен по най-лесният и лек начин. Приходите ми постоянно се увеличават. Парите идват при мен от много източници. Всичко, което пожелая, го получавам. Благодарна съм за богатството ми. Аз съм отворена, готова и приемам финансовото изобилие да се влива в живота ми. Освобождавам се от всички очаквания и знам, че парите, които желая, идват към мен. Аз съм благодарна и живея в изобилие. Сега искам плавно и леко да започнеш да си отваряш очите. Събуди всяка част от тялото си и се върни с осъзнатост в тази реалност. След като вече имаш своята нова реалност, в следващите 30 дни ще видиш увеличаване на приходите, които идват в живота ти. Слушай тази медитация всяка вечер в следващите 30 дни и гледай как начинът ти на мислене относно парите и живота ти се променят.